Джуро остана втори. Има ли някакво разочарование в теб или? Не. Не мога да кажа, че има разочарование, защото на 42 години да станеш втори в България, за мен това е постижение мое, така че няма разочарование. Това е своеобразна оценка, добра оценка за играта ти с националния отбор и с Славия? Ими естествено, не само и националния отбор, не забравяйте, че Славия тази година спечели купата, след 20 години не беше продължавала в евротурнирите първи кръг или втори там за Лига Европа. Една много добра година за Славия, както за футболния клуб, така и за мен. Вярваш ли? От 99-та година насам в тройката попарате само футболисти, игращи в българското първенство. Това оценка ли е и за развитието на футбола у нас? Ими, може би да, защото преди години виждахме какви футболисти играеха в Европа тогава, когато и успехите беха националния отбор, но това е положението. Такива са футболистите, това е тройката. Вярваш ли, че на 42 години ще си най-добрия вратар в първенството и на второ място в класацията за футболист на годината? Еми, не съм вярвал, но така, ваши колеги ми задаваха въпроса как това дълголетие го поддържам като вратар. Аз го казах, че това е благодарение на моето семейство, естествено и на дъщеря ми. Станах по-отговорен от както тя се роди, така по-режимлия, по-отговорен и благодарение на тях държа това ниво, в което съм в момента. Амбицират ли те за още да продължаваш да играеш тези награди? И преди малко казах, че тези купи ме задължават да продължа. Естествено съм жив и здрав, да помагам на Славия и мисля да продължа, да. Коя купа е по-ценна за теб, тази или преди 9 години? Всяка една купа, която е за мен, е ценна. Няма значение, нали, преди 9 или сега.